Ну, иначе... Как се казва? Луна. Луна? Да. Ами, Юлия беше кръстила така, пък и тък му покрай суперлуната я взех и викам дай да го оставя името. Тя още, тя между другото не се обръща толкова на Луна, колкото на Глас или на Ла или на Браво, на това още на Луна не е, но... Бебка? Аз от 5-6 дни я пускам, преди не смея, но е тук в паркчето я пускам. И горе-долу ме слуша, са нали един-два пъти забягна на някъде, смисъл не да им бяга, ами се прави, че не ме слуша. Ама като тръгна да се отдалечаваме, това идва. Но още не смея нали, някъде в парк, защото има агресия към някои кучета, но в смисъл не и тя да ходи към тях, ами някой ако ни досажда или се опитва да я доминира, и го първо изранжава и после го захапва. Не като питбул, обаче да. Го захапва. Показва му превъзход. Да, ами тя предполагам, че и така е свикнала, защото там нали, се е борила за всичко в клетките. Но още за това просто не смея. С някои кучета няма никаква агресия. Боричката са, хапят се и се играят, обаче просто още като не ги знам и не смея, нали, много стоп навсякъде да я пускам. И така, ако искате, кажете откъде да започна. Да, дай да ме да видим как ще реагираме. Айде, тук ми... Както и да не ви показвам, това след време ще го оправят тия неща. А, те си има кръват. Ами, тя по принцип спи тук само аз като легна, явно е неудобно и аз да съм идва да спия тук по принцип. Да. Но през деня така или иначе е тук и заради ми и другия диван и там в кухнята нещо имаше да напрени го изръфва, не знам да е по-удобно или какво. А, и така иначе тук си лежи като съм. Опитвах се, сложил съм игра навънка, примерно, реагира на топчета на играчки, обаче тук каквото и да е остава, почти не се занимава. Примерно, тия кокали ги грезе, обикновено, когато се върна. Да. А не докато не няма. А иначе, къде оставяте да седи? Оставя ми отворено, навсякъде. Навсякъде. Защото имам чувство, че ако е затворено някъде, още ще се побърка повече, нали? То и това е проблема, защото тя отива, нали, точно на вратата, която е към другите две ателиета. Да. Нали? Но не смея да я затворя, защото мисля, че ще откачи още повече. Аз затова съм я пуснал. От няколко дни по принцип пускам отгоре малко стофонче радио да звучи нещо. Абе, много мерки наведнъж съм почнал. Играчки, какво ли не, нали, това е лекарството. Опитвам се сутрин, когато мога да стана по-рано да изморя, защото след 9 часа съм наясно, че ти да няма да се спи. Ама, в смисъл, знам, че ще отнеме време, но идеята ми е въобще, нали, има ли да се знае, примерно, нещо, кога евентуално, колко време може би ще отнеме. Не, цялата идея е просто да не лаяме нон-стоп, поне да го намали това. Не, ясно, че и цяло може би няма да стане. Защото сега е да се ритми в това положение. Нали, но ясно какво направя пък. Ами, въпросът е, значи тя... Проблема при нея е, че лая когато ви няма. Не се чува гласа, нещо, да. А иначе, колко време... По кое време, като излезете лила или като... Ами някога веднага, някога чака известно време, някога не се чува един-два часа гласа и след това почва... Нали, някакви различни случаи са. Да. В смисъл, все да ми беше казал в последно, че има подобрение, защото им паза го някъде си не с началото. Вика, почти по цял ден без прекъсване. И това ми беше написал само секунда. Продължава да вие, но може би няма сили да дращи, защото на вратата на после ще видите, като се върнете, тя затова замина ми и домофона и както и да е. Се опитвала да отвори и да гризе дръжката. Продължава да вие, но може би няма сили да дращи, но бляга на вие и на лайне и следващия SMS, защото това е на втория, третия ден, като и почнах да я дам това. Казвам, прекъсване има, безспорно има разлика от преди, може би се уморява или затремва. Аз не знам дали това е от лекарството или просто посвиква или нещо такова. Ми. Това се успокоява кучето, да, вече като свиква с обстановката. А, има едни такива камери, които могат онлайн, нали, да виждате какво прави. Да, веб камера, аз съм да смислил. И имат и, освен всичко друго, имат и микрофон. Да, и да се обаждаш на да това.
Примерно тя може да реагира на гласа ви. Ма тя няма ли ще са още повече, като не чуе гласа и мен, ма няма? Ами не, защото примерно като сте в другата стая и оставите тука, нали? И като я викнете, тя чува гласа ви, но вас не ви вижда. Да. А, може да тренирате тук, докато сте в къщи, да я оставяте на място, да. Примерно стой тук, вие да се скриете зад стената, тя да знае, че сте там, mm-hmm. и се, примерно 10 секунди се връщате браво на кучето. Да. После пак стой на място, ага. и по този начин, нали, отдалечавате се в другата стая, качвате mm-hmm. се някъде другаде, да. Така тя ще знае, че, вие, че ви има, но... Да. Чува гласа ви и сте наблизо. Пробвайте го този вариант. Виждам, че се успокоила доста отпреди. Ами не, има се по-добре. Бавно забелязвам някакви неща. Примерно, преди веднага се напикаваш, сега вече държа вече на крак, като види това, защото нали, гледам веднага да я изведа. Може би трябва и това да го смеря, да не и развеждам веднага след работа. Нали, да я изчакам да се успокои 10 минути, но просто в момента вече като тръгна да я го слагам, обикновено се напикава. Нали? Това е когато ме няма цял ден напред. Ако ме няма 20 минути или половина, един час по-малко, пак се радва много, но обикновено не пишка. Нали? Пробайте го този вариант. Да. Нали, тук докато сте заедно, докато имате контакт, пробайте го и този вариант. Успокоителното, колкото и да е, добре е да се дава. Ами то остана още 5 дни, нали? Смисъл, казаха ми един месец, трябва да се взема и до там, след това не се продължава. Има... Поне за това, нали? Да, има един препарат, който е с кучешки хормони при такива животинки. Включва се в контакта и действа на цялата къща. Но нали трябва да е в стаята, смисъл, не, да е затворена стаята? Не. Не трябва ли? Не. Просто го включвате да, някъде в контакта и той си се разнася, това е миризма. Mm-hmm. Най-чувствителният орган е миризмата, нали, нюха. Mm-hmm. И той действа естествено успокоително на кучето. Това са феромони от mm-hmm. майката. Mm-hmm. Така че може да пробвате и с този препарат. Mm-hmm. Трябва добре. Да го потърсите. Ами на заплата ще вира, да. Защото чакам и аз сега за това. Да. Но имали сме други случаи с кученца, които се оставят сами. Примерно мъжки кучета в съседния апартамент има разгонена женска и действа много добре. Смисъл кучето да, се успокоява, да. Може да го пробвате и този да. Вариант. На мен ми бяха казали, защото по принцип байвет ме е най-близо mm-hmm. и от време на време хората там нали за храна и за такива неща. И ги бях питал, защото това лекарството беше пък от добро хрумване на нали, Зелкен, който ми препоръчка. Да. При това в Байвет ги бях питал и те точно ми казаха това за феромон. Обаче ми казаха, че трябва да е в една стая. Не. Аз защото това им казах, аз трябва да е затворена. Аз искам нарочно да оставя всичко отворено, защото да не се побърка съвсем, че е затворена. Защото ме няма 10 час. Все пак. Не е нужно да е в една стая, просто нали, първоначално. Тя вече има посвикнала е, първоначално ще, докато се насити самата атмосфера mm-hmm. с хормона, ще е малко по-слаб ефект, но след това няма да има проблем. Mm-hmm. Те купуват се такова и като свършиш, вземаш ново, нали? Да, това срещу да, комари, да. Да. А горе-долу колко са като пари някаква идея? Около 40 лева мисля, че беше. Колко държат като са включени така? Повече, около месец. Супер. Добре. Еми, заплата ще трябва да видя само къде ги поръчвам. Това ще видя. Така, ами това са ми притесненията. Иначе слушам много, държа се тук. Гушка се поцава, не иска. Аз нали опитвам се нещо да я заигравам. Хайде, ела, топче това, онова. Но няма ефект. Навънка стопчето за тенис го гони и такива неща. Но тук е те и поглежда. Използвайте такъв случай навънка топчето за тенис да я тренирате точно да. С това оставяне на място. Примерно седни, стой на място, вие се отдалечавате или uh-huh. се скривате зад храст или зад нещо друго. Да. Тя да свиква да ви чува да, и по този начин също играете и вкъщи. Uh-huh. С играта ще можете да... Едно тя ще знае, че нали, като оставите тука и сте в другата стая, дори да затворите вратата, uh-huh. пробвайте, нали, постепенно трябва да стане, да не лае. Uh-huh.
и отделно с феромона и такива жълтинки, които са взети от приюти, действа много добре този препарат. Но така. Аз пак да попитам, някаква идея откъде мога да го поръчам? В смисъл, не е нужно сега да ми кажеш, да речем утре или кога да ми напишете. Ами трябва да проверя. Да. Трябва да проверя, за да мога да ви кажа. Мишка! Учете я да си знае името. Ами казвам, защото... Луна. Обръща се ето така, но не винаги. Нали? Някога се обръща на друга команда, на ела, на не, на това. Използвайте с лакомство, казват името, дават лакомство. Трябва да свикне, това е команда за привличане на вниманието и след това вече подавате другата команда. Да. Ами аз почти вече спрях да й давам лакомство, защото по принцип вече идва при мен дори без да й давам нещо. Винаги. Или и с игра.